Пасехме, изкарахме говята към климаш. И сме напалили огън горе на градище, на една могила. Обаче беднотията беше страшна. Нямаше ляп, нямаше... Печехме си чушки, напалили бехме огън на една могила, Иван, и говята пасеха и си печем чушки. В това време кака Петка Митова и мъжа, той беше кмет от Коприщица, избяга партизани. Бегаха. Не бе още намерила цялата група. Диря ги хората, но ние с Иван печем чушки и той вика, я виж кака пека иде. Рекох, мък, мък, да не си мъкна, да не си казал нещо, защото викам, ще унищожат тате. Ще го заколат, викам, нали видиш как го тормоза? Добре, няма да кажа. И тя ни попита кака пека, има ли войска, викам, како пеко, отдоле, нагоре, иде. На Свети Георги, викам, ги оставихме, а ние гляхме вече нагоре. Те бея иде отдоле, викам, молотица, како пеко, скриете се, ще ви убият. Пичките са, викам, с пушки. Тя вика, не са бойте, няма да кажете. Викам, айде надолу изговят. А тя, баба има папарт, голяма, растетия, говията пасат из папарта, че има трева. Тие се скрият там, додолу след малко един военин и вика, да сте виждали мъж и жена. И аз погледнах Иван и мигам, мигам. И той ми мига. Викам, кой ще дойде при нас, бе? Нали ние сме деца, ще ги издадем веднага. Никой не е дождал. Добре, право на децата, фана нагоре към климаш. И не ги повече видяхме. Отде се сляли, не знаем. Обаче, мина са два деня, три. Тате слезе отгоре, беше оставил говеята да пасат. И вика, браво на вас! Добре, че не сте ги издали. Кака ти пека и мъжай, вече са при партизаните. Пак тръгнахме нагоре към Тимаш, пак по реката нагоре. Вежетата прибираме. Фашистите ни срещна, а срещу сега де е язовира точно. Там път имаше по краето, отиваше на Коприщица. Тук по реката пътя беше. И дял Пенчо ще ни водиш да намерим партизаните. Съвляко го течи по гащи. Дадал ни панталоните му. Ако не ни издадеш, ако не ни кажеш де са партизаните, той века, бе, ка да ви кажа, бе, кой е партизан и ще дойде при мен? Не, тръгваш и ни заведеш при тях. Дадува ни панталоните и ние му ги взехме и тия го поведува обратно назад към Коприщица. Ела нощ, тате го нема, прибрахме се и мама ви, какви са тия панталони, бе, де е баща ти? Рекох, мамо, фашист. Войните го дея с тях да диде димка и дека са партизаните. Къде ги е водил? По Слатинско, по тук, по там. Цяла нощ, на другия ден, ние изкарахме говеята към климаш. По едно време тата се появи по гащи и вика, носите ли панталоните? А ние се ги носихме в една турба на гърба. Ако го видим, дейде да му ги дадем. Дадохме му ги. Той вика, трайте си и никому нищо, не знам. Аз ги вода, вика им, казвам, че не знам къде са. Къде да ги вода? Като не знам къде са партизаните. Кой партизанин ще дойде при мен, нали знае, че ще го издам? Цяла нощ го нема, цял ден, на другия ден си му дадохме на климар доде при нас. Ние ревем си Иван и двамата. Той вика, не бойте се, жив съм още, няма страшно, няма да му, няма ми направят нищо, няма. Ама и вие няма да казвате нищо. Никому не сме издали една дума. Никому. И
тате продолжаваше да си е ятак на партизаните. Днеско утре, викам, тате бе, ще те унищожат бе, виж колко бойта бият бе, не дей бе. Ами, какво да правя? Аз имам братовчеди, вика там. Трябва да ги варда, па и другите хора са справо. Викам, ми добре. Обаче, една вечер, те слязоха, партизаните от войската от тук си беше отишла. Немаше. Те слязоха, раздадоха на много хора. Там, де е сега читалището, там, то си е старо. Там беше съвет, там беше магазин, раздадоха на много хора работи. Там събра селото, обаче има и по-зле хора, бабо. Бях ги издале, че станало, че са сляле. Бяло ти го биеха всеки ден, че я оди с говеята и знае де са партизаните. Додоа пак фашагите. Един склад войска. Тръгнала бея на главоч. Те не са и усетили. Двете момчета са слезали да носят кашкавала долу и си изляли. Ама са тръгнали да върват към групата и ги засичат и ги убиват там горе. Единия е на тате, не ти казвам, братовчет. Другия беше, не знам, отстрелче или беше от девеше, не знам. Свали ги тук на центъра, рита, бия, как ли не. И накрая тате бия да каже кои са. Той вика, де да ги знам кои са, не ги познавам. Той не смея да издаде. Сега има на главоч паметник, дето се